трудно дишане, дразнеща кашлица или хроничен дискомфорт в белите дробове. Здравето на дихателната система е жизнено важно, но често е подложено на натиск от замърсяване и инфекции. Време е да облегчите дишането си. Представяме ви Бронхо Плюс с витамин С и червена боровинка от Гревия, веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Иновативна формула, създадена да успокои дихателните пътища и да укрепи белите дробове. Основното и действие е да освобождава белите дробове от секрети, да спомага за свободно дишане без кашлица, както и активно подпомага организма в борбата с вирусни заболявания на белия дроб, бронхит и астма. Добавката е подходяща при грип и остри вирусни инфекции, за активни и пасивни пушачи, както и за хора, живеещи в замърсена околна среда. Дишайте с пълни гърди. Осигурете си чисти дихателни пътища, спокойствие и свобода от кашлица. Поръчайте Бронхо Плюс с витамин С и червена боровинка от Гревия БГ още днес и почувствайте облегчението.